И здравейте хора, какво става? Днес ще играем GTA Online заедно с Тонката. Ще играем няколко състезания. Ще играя с любимия си банан. Аз ще я друга кола. Нетрадиционна кола. Ще карам кивито. Залагаме $1000 на победителя. Точно, бързо съм. Кивито. Така. Нека И... по-слабия спечели. Да, ясно, това се надявам. И това състезание се сещам кой беше. В май липна. Тос просто тестваше почвата. На мен нещо ми лаги. Не ми върви пета, както обикновено. Да, ти си от Това лаптоп. е. Това всички Ти го. дори се телепортваш. Той ти ми се телепорта, защото нищо не прави. Това проблема идва от теб. Ще изтерим тупа. Мисля да какво е. Аз играя на доста високи графики, надявам се и при вас да се вижда така. Аз играя на най-минималните, които мога да играя. Той вече спомня за някакви цялото състояние, което го играх. Ама не играхме с по-трудни коли. Викам, аз обаче се реших да не се мъчим пак отново с един и същи коли, да сменим класа коли. Това състезание сме го играли много пъти. Играхме го по едно време 24/7, защото беше бая тегаво. Ама, с друг клас коли. Като играхме с различни коли. Той още е доста далеч. Лета и ще не знам как. Още си бая далеч. Това било... Ай, това не сте го видели. Кам на него. Нищо не сме видяли, спокойно. Така покажем малко шофьорски умения. И тръчки малко, бе. Покажи на хората как се прави. Опа! Сдрифтих и се ударих. Ти ме караш да правя някакви луди работи. Аз ще им дефля на моите хора, да видят как се дефли дори с лак. Да. Вземете да ходите да го видите как се излага. Ще сложа линк за канала му. Ай, сега е тук на злата заводи. Гледайте момчета. Това беше напълно умишлено каране на две гуми. Как се ударих? Загубих малко време. Какво да ме изчака, да. Дано предмината ми не се изгуби. Той ние така сме се разбрали. Аз тук нарочно карам по скалите. Да видите, че мога да смени по скалите. Не е невъзможно да смени по скалите. Просто е малко една идея по-сложно. Като цяло той не е играл сторито и му липсват шофьорски умения. Нищо, че има над 1000 часа на играта. Типо е. Я да видим какво ще стане ако мина от тук. Никога не съм го минал от тук. Беше ли полезно? Разбира се. Умишлено каране назад, да знаете сега. Така имам предмина пред него. Мога да си го позволя. Аз тук да, май разбрах се. Да знаете, аз още не се уча да карам. Не го слушайте него. Току-що се ударих. И аз Това няма да спре толкова добър играч като мен, драги зрители. Вие не гледате как правя тук скокчетата. Аз тук си измислям нови скокчета, защото съвсем съм тук само скачам на скокчета и за това. Тук си имитирам скокчета. Обаче нещо, колата не спира много хубаво, не се контролира много хубаво. Само дето е бърза. Ако не ми лагаше, ще да го убия. О, ясно. Да, то е ясно. Остават ни около 40 чекпоинта.
Ей, сега ще ги вземем. Ще вземем Ано, състезанието. забравяш, тук трябва да се завива. И това е първият епизод. Ако искате, можем Гледам. да минаваме и мисиите в онлайна. Някой хейст. Може да предложите. То на мен ще ми завива всичко. Само казвам. Само не е като оправдание. То сами виждате как лаги. Аз мога да играя с тостер. На кой чекпоинт си, бе? На 47. То вече много дръпна напреде, бе. Дали е? То Гандалф е дръпнал много напреде. Мога викате Гандалф черния. Ако искате, може да ако искате да гледате историята на играта, няма проблем. Ще направя сторито на видео. Аз да ти кажа, че аз би гледал някой друг хора. Тебе, май. Стига, не дай да ми гониш хората от канала. Те още не са дошли, ти ги гониш. На кой чекпоинт си, бе? Вече. Ами, 59-ти. Минах само 20 чекпоинта. Разлика имаме. Нищо не е, бе. Той трябва да гръмни 8000 пъти, аз да го насмия. Това е положението, да. Аз тук да скачам, обичам много да скачам. Но скачаш ли се правиш, бе? Аз се правя на добър скачач. А тук ще ме е писата, бе. И също, тъй като хората не гледат крайните части от видеята, затова тук ще го кажа, можете да предложите и някакви други игри, на които искате да гледате клипчета. Може би аз няма да участвам, защото аз нямам никакви игри, освен няколко. Ако имам игрите, ще снимам на тях. Ако ги нямаш, ще ги купиш. Нали така? Аз съм на финиша. Сега става сложния въпрос, да го чакам ли или да не го чакам. Направо се върши назаде. Да ме видиш къде съм. Може да мина състезанието назад, докато той се появи. Ми пробвай, може да се получи. Не гледай така карам. Просто е първото състезание. Хубаво щеше да бъде да има повече тръпка, аз си карах през цялото време сам. Ама това такъв опитен епизод, първи пилотен. Тъй че... Ще има и още епизоди, стига да ви харесва. Ако GTA не ви харесва, може да снимам Fortnite евентуално, ако харесвате. Ако ви харесвате, харесайте го, ако не ви харесва, дизлайк. Да, като цяло няма значение, важното е да има промяна в алгоритъма. И иди да ударите една камбанка. Точно така, абонирайте се за тонката, той ще се развива. За банкета. Точно така, най-вече за мен се абонирайте. Ай, няма да пее, че мога копирайта. Не знам дали е копирайта. Сигурно е копирайта. Няма да пея. Взема да ме копирайтнат. Не съм пел. Айде бе, момче, какво стана? Карам бе, момче.
Много време се забави, бе. Аз тук ходя на кино, бе. Трябва да го направя в киното. Може ли да дойдеш по-бързо? Вече ти отнема много време. Колко време, за колко време ме искаш? Веднага. Чакай, тук правя салта, бе, момче. Ако можете да предложите някой по-добър на играта, който няма да се налага да го чакаме излишни 4 минути. Аз мога да ти кажа кой. Едва ли Кажи кой. Shadowhex ще се съгласи. Не той, бе. Ники Дизела. Айде, финиширай, първи сме! Си... Той си има къстъм кола, разбира се. Иска да е пробвам състезание, бе. Ей, това избра. Аз като цяло нямам много пари, ама ако ви се гледат хейстове, мога да изпълня няколко хейста на клип и да събера пари, ако не, мога да ги събера оф камера. И да гледа ютубър да се прави. Така или иначе, хейстовете не са трудни. Гледай, бе, тази складия за Вива. Кайо Перикото е най-лесен. Мога да го направя без проблем. И аз така му казах хейста, дай да се. Само да се похвалим. Аз забравих да ви кажа. Този хейст се го правихме за 4 часа. Малко. Това е за постижение. Това е за какво за Гинес. Стига, хората ще не ми помислят за Слави. Правихме го над 4 часа. Ако го бяхме снимали, никой нямаше да го гледа. Трябваше да кътваме. Трябваше да направим един лайвстрим. Направо. Вероятно щяхме да съберем много зрители. Това не сте го видели от мене. Тая кола не е за дъжд, нито за такова, да ви кажа само. Аз го правя чел за вас. Да видите, че тая кола не е за да го гледате тая кола. Защо да я карате в дъжд. Да си знаете. Да знаете за друг път. И това беше доста кратко състезание. За по-малко от 2 минути го минах аз. И разбира се, него отново ще го чакаме. И той като с мотор. Това е честно. Аз ви казах по-рано, че моторът е най-добрият вариант за такива състезания, защото е градско, той е по-малък и минава по-лесно през завоите. Неговата кола е бърза, той я тунингова, но не го е записал тунинга на клип. Като цяло това е много хубава кола, има много хубаво качване. Само да ви кажа, че това нещо не чупете знаци с това нещо. Не знаци, стълбове. Не чупете стълбове с тази кола, защото малко. Ето го пристига. Ще успее ли да финишира? Не. Много слаб шофьор е това момче. Знам. И това беше от клипа, хора. Надявам се, че ви е харесал. Ще има скоро нов клип. Така че ако ви се гледа нещо различно от GTA и онлайн, или ви се гледа сторито на GTA, пишете каквато игра искате да играя. Ако ми е по възможностите, ще я играя. И лайк, сабскрайб и това е. Благодаря ви, че гледахте.